Вашето послание към войската и народа на днес. Честит празник на всички именници, на всички военнослужащи от българската армия. Да са ни живи и здрави, пожелавам им благоденствие и успехи. Съгласен ли се с изявлението на военния министър, че не трябва да има повече натовски бази в България? Какъв ангажимент е поела България и поемала ли е ангажимент за допълнителни сили на НАТО на наша територия? Първо, трябва да е категорично ясно, че последваща ескалация на напрежението ще дестабилизира не само нашия регион, но и цяла Европа. И решаването на кризата в Украина няма да стане с употреба или с заплахи за употреба на сила. Тя няма да стане с повече оръжие и с повече военна сила, ще стане с диалог и с повече дипломация. Никой не е искал нищо от България. Така че всякакви спекулации на тази тема се излишни. Но предстои среща на външните министри и онлайн среща утре, на която ще се иска консолидирано послание точно в този аспект. Разбира се, и това е подготовка за започващата серия от важни срещи и диалози на най-високо ниво следващата седмица. Така че аз очаквам, и това е ясната позиция, изразена от президента Байден, тази криза да се разреши с повече диалог и с дипломатически средства. Трябва ли да трябва да има все пак повече бази на НАТО тук? Така, никой не е искал нищо от нас към момента. Нека да е ясно. Към момента няма нужда от нищо. Към момента нямаме развитие, нямаме ескалация на тази криза. Нека да отчитаме моментното състояние. Има си начин според моментно състояние как да се изработва национално решение. Кажете за консултативния съвет за Македония, който предстои да се проведе другата седмица. Знаете, че България е най-големият поддръжник на европейската интеграция на страните от Западните Балкани и специално на братската република Северна Македония. Но това зависи от индивидуалния напредък, това зависи от изпълнението на копенхагенските критерии за членство от всяка страна кандидат. България продължава да бъде открита за диалог. И аз вярвам, че всички обещания, ангажименти, поети от нашите съседи за изпълнение на нашия двустранният договор, ще бъдат изпълнени, за да се ускори процесът на европейската интеграция, специално на Република Северна Македония. Споделяте ли оптимизма на правителството, че в рамките на 6 месеца ще може да бъде намерено някакво решение? Аз приветствам намеренията на българското правителство да бъде активизиран диалога по всички важни теми от взаимен интерес. Но паралелно с това очаквам да бъдат решени и всички отворени проблеми. Гарантирането на конституционните гаранции на правата на македонските българи, отказът от езика на омразата, както неведнъж съм заявявал, прекратяване на процесите на дебългаризация, на фалшифициране и унищожаване на нашето хилядолетно културно-историческо наследство, само ще спомогнат и ще ускорят процеса на интеграция, за да може най-сетне ние да отворим вратата за преговори за членство. Благодаря.